Уважаеми майки и татковци, скъпи деца, за поредна година от десетилетия празнуваме този хубав християнски празник Благовещение, който е празник на нашата клиника с девиза «Ние създаваме радост». Искам първо да ви поздравя с здраве и благоденствие, уважаеми дами и господа, и да поздравя също персонала на нашата болница, нашите лекари, ембриолози, медицински сестри, лаборанти, охрана, хранене, административен персонал, фармацевти за общия резултат, който получаваме в дейността си. Раждането на вашите рожби, уважаеми майки, в нашето родилно отделение. На тях, на тяхните наследници, пожелавам здраве, слънчеви дни в живота и на добър път.